Що става баната светната? Защо подаваш някакви? Пак сте отразни пуши, бе. Как пуши? А, не бъде ли такова, Или те докрая? А, не. Това е порока на един млад човек, който погуби живота му. Друго? Друг път. Кеф ли? Това е цигара, между другото, тютюрене, защото не е тяк толкова голям кеф, колко му е смисли някой. Да ти бъде прочистено съзнанието с тютюрев дим. Това е едно от блаженствата, които са забранени в нашия пропаднал свят. Както е казал Аристотел, човек, ако живее без тютюн, няма за какво да живее. Това го е казал Аристотел, когато е водил на колкотница да шипка войниците. И все пак, аз се боря по неговите думи. И си пуша. Една възрастна жена запалила цигара и изкарала кучето си на разходка. Елате да видите. Приближи, виж измъчената й физиономия, как живота я смазал и как не вижда никаква радост в живота, освен да изкара кучето си да го разходи. Видя ли за какво става дума? За какво иде реч? До какво ни докарва живота? И докъде можем да стигнем? Нещо за Америка. Какво да ги казва Америка? Тя ще пропадне. Това е една псевдодържава, която не знае на къде отива. Кой говори там? Хората да си живеят жалкия животец и да ги интересува какво ще им се случи. Приближи като поглеждам нагоре. Към мене приближи. Отай там. Хубаво е десен профил. Виждате? Как гледам отчаяно. После ще го монтираш хубаво. Кажи сега за науката. Коя наука? Цялата. За цялата наука. Цялата наука е едно цяло, създадено от много малки наукчики. Не ти ли стече време? Мандат, не ти ли стече? Това е телефон? Това е моят мобилен апарат, който звъни.
Какво мислиш за мобилните апарати? Развалят хората. Що? Айде да го хвана, бе. Толкова много комуникация води до... На фак, спря. До неоценяване на също на... На фак. Нямам го написано, защо? Аз ти казах, като макар и да говоря, да го имам на лист, да знам какво да говоря. Не знам кой ми звъня. Обаче мога да